политически коректни позитивни приказки. Епизод 15. Рибарят и златната рибка. Живял някога в Ахелой рибарят Бай Младен. Той по цял ден ловял риба в морето, защото жена му Ахинора била гадна като името си, тормозела го и той гледал повече да стои навън. Един ден метнал мрежата, издърпал я, но вътре имало само 2-3 смачкани кенчета от бира и безалкохолно, превръзки с и без крилца, както и половин магнитен наколенник. Метнал Бай Младен втори път мрежата, обаче извадил само тиня, както и мистериозна бяла пяна, за която са ми платили да не разказвам. На третия път обаче Бай Младен уловил златна рибка. Тя му проговорила с човешки глас: "Пусни ме и ще ти изпълня 3 желания." Бай Младен решил да направи това добро и без друго се страхувал от скрита камера и от мутри, така че пуснал рибката. Като се прибрал и разказал на Ахинора за случката, тя го нахокала: "Идиот! Да беше поискал поне един нов телевизор с цифровизация." "За какво ми е телевизор, като ти не ми даваш да гледам мачовете?" рекал си Бай Младен, но на ум. Върнал се той при морето, рибката се появила и той се помолил за нов телевизор. "Готово, върни се вкъщи и телевизорът ще е там." Младен се върнал, заварил Ахинора да гледа Великолепния век, а тя му се скарала без дори да откъсва очи от екрана. "Идиот! Да беше поискал нещо повече! Искам силиконови гърди, лифтинг, екстеншени и колаген в устните!" Младен ходил пак при златната рибка, срам не срам, молил се и желанието било изпълнено. Когато се върнал, едвам познал жена си. "Какво? Нищо не ти разбирам с тия нови устни." "Искам да живея в имением на Свети Влас, с яхта отпред." Младен за пореден път се върнал при рибката и е попитал може ли третото му желание да бъде още 3 желания. Рибката естествено не се съгласила, но пък изпълнила желанието Ахинора да живее в имение на Свети Влас. Когато Младен се прибрал, Ахинора не била от тях, защото вече живеела в имение на Свети Влас. Наместо това Бай Младен заварил у дома си 4 семейства сирийски бежанци. Бай Младен съвсем съсипан отишъл на Слънчев бряг, където обаче си сменил пола и започнал да заработва от това, че живота постоянно му забива нещо отзад. Край на позитивната приказка.